Здравейте, добре дошли в Daily Source, аз съм Преслав Стоянов. Аз не съм спал 2 дена. Кофти. И така, 12 май наближава и с него изборите за новите народни представители. В момента сме в периода на големите обещания, Както винаги. и на голямата дилема. За кого да гласуваме? Партиите, които ще участват в гласуването, ще бъдат както следва. Тези, също тези, Да не забравяме и тези. майната му. Имаме чувство, че нашите партии станаха почти толкова разноцветни, колкото и Power Rangers. С колегата решихме да споделим с вас за кого смятаме да гласуваме ние. Като имате предвид, че до сега май не сме гласували, не очаквайте от нас голям политически дебат, а просто размишленията на едни обикновени хора. И така, нашия титуляр е партията Глас народен на Светослав Витков. Защо? Защото за разлика от предишните гласувания, избора беше кой е по-малко зъл, а сега имаме малък лъч надежда между 23 години тъмни облаци. Защото на политическата сцена стъпва човек, с когото идваме от една планета и говори на моя език. Защото главен приоритет на инициативата на Витков е образованието и неговото подобрение. Защото не пръска стотици хиляди левове за рекламни кампании, свързани с напразни обещания. Защото политическа партия Народен глас организира мероприятия и не само присъства на тях, но и не се опитва да нахрани хората с кюфтета и кебабчета. Защото е човек, когато мога да срещна на улицата, в магазина и по задръстаните софийски шосета. Когато Витков се кандидатира за президент преди повече от една година, много хора, дори и неговите съперници, се посметнаха за шега. И това им се стори доста смешно. Много забавни коментари плъзнаха из медиите. Нека ви покажем нещо, което на нас не се стори смешно през годините. Pizza Huanki Chewbacca. Two parts. I'm talking before the game, 50-50. First half very good, second half I'm not like. Все ме изпращаха с еднопосочен билет за Мадрид и това видимо им доставяше удоволствие. Sometimes lose, sometimes win. Истината е, че ни е писано да гледаме ние същи грозни мутри на хората. Които продължават да сдухват нашата малка страница. Това е Джон Гар. Питате се кой е той? Той не е следвал в нито един университет, работил като таксиметров шофьор и е свирил с местна пънк-рок банда. През 2009 с няколко негови приятели формират политическа партия, наречена най-яката партия, без да имат каквато и да е идея от политика. Тъй като всички партии тогава са били тайно корумпирани, най-яката партия се обявяват за отворено корумпирани и признават, че няма да спазят нито едно от обещанията си. Някои от които са били безплатни хавли на плувните басейни, парламент без наркотици до 2020 и нов Дисниленд. 6 месеца по-късно Джон и партията му печелят изборите за кмет на най-големия град в Исландия – Рейкявик. Господин Гнар може да забележите в местните паркове, събирайки боклуци, на отворени протести, както и на гей паради. Ето ви пример за това как един обикновен и забавен човек може да предизвика свежа промяна на политическия фронт. Ние разберете погрешно. По никакъв начин не ни е платено да рекламираме Глас народен. Нито пък смятаме да ви казваме за кого да гласувате или дори да гласувате въобще. Просто показваме нашето мнение и причините за него. Приканваме ви обаче, ако имате желание да оставите вашите коментари под темата. Какво би било перфектното правителство и как ви изглежда от перфектния лидер? Благодаря ви, че гледахте видеото. Темата е малко по-различна от тези, които сте свикнали, но се надявам да ни намразите за това. Не забравяйте да се абонирате към канала, да харесате видеото и също така да го споделите на всички ваши приятели и познати. И ако кликнете на анотацията, която ще се появи ето сега, някъде, ще ви доведе до другите наши видеа, които сме направили. Do you under... Hey bird, come here. I hypnose you. Hey bird. Hey bird, come here. Обичам те. Свето ни обеща по една вафа, Ако направим видео за него. но все още не сме я получили. Също така смятаме да отворим Kickstarter страница, която искаме да наберем 10 000 лева, за да мога да върнем депозита на Росен Плевнелиев.